още един скар. Колко пък често виждате два скара в една игра? Бре, явно, че това няма да му трябва. Чудесно. Чакай, аз защо спусна скара? О, боже, това е бил моя скар! Какво става, хора? Вие сте с Dance HD и в това видео ще разцъкаме Fortnite, играта, която всички играят и зарязаха фифта заради неята. Време и ние, поне ако не е друго, за един клип да зарежем фифта и да се насочим към малко, нещо малко по-различно за разнообразие и нека това да бъде Fortnite като за начало. Та в това видео ще играем на новия мод с снайперите на соло. Защо на соло? Защото смятам, че за сега сме твърде добри за склад и не бива да... Не бива да... носим победи на противниците просто и така, така че... Мое мнение във Fortnite има две стратегии. Едната е за много добрите играчи да отидеш на Tilted Towers и да ги избиеш всички, в крайна сметка да спечелиш играта. И втората тактика е да паднеш някъде, където не се очаква да падне никой. И да стигнеш до края и да убиеш малкото останали. И ние естествено се насочваме към Tilted Towers, защото са твърде добри за другите места. Те на къде да се насочим сега е въпросът, както виждате, тук има 500 000 човека. Почти във всяка игра, поне 25% от сървъра идва тук. Така. И сега какво ще има в тази сграда? Само импулсни гранати, мене такива не ми трябват. И няма и да ги взема. Може би за заблуда на противника, може би не. Какво друго има освен тази no-scope над... освен този no-scope над снайпер. Шъс, какво е това? Аз като цяло не им знам имената, така че не ме съдете общо взето. Така... Добре, малки шилдки ще си заредим. Шилда до 50. И ще търсим голяма, за да си заредим останалия живот. О, кросбол. Това оръжие ми ще би трябвало да се води най-слабото в този мод, защото... Не знам, изобщо някой харесва ли кросбола като оръжие, което би заменил снайпер за това оръжие, примерно? Де да знам. Много хора казват, че това оръжие просто не ги кефи. Интересно, че влязохме в сграда, в която няма никой, а тя е доста голяма като цяло. 12 seconds later. Тук си... Не бягай, бе. Чакай. Yes! Убихме някого! Клипа няма да е толкова зле! Добре, имаме шилдки да се заредим. В крайна сметка убихме един, който всъщност уби друг, така че това си говоря за 2 кила. Логика. И си заредихме и... като цяло... животеца. Почти невъзможно. А и никога не знаеш от кой ъгъл. О, е, тук има един. Но не се показва. Откъде го стрелят, понеже...
И така, след като общо взето ви показах как не се играе в Fortnite, е време да изиграем една малко по-сериозна игра. И ако до сега сте гледали клипа, моля ви се, не влизайте в Tilted Towers. Първо, че е тъпо, второ, че има много голям шанс да ви убият. Особено ако играете на склад, не влизайте, прецаквате си целият отбор. Сега къде да паднем е въпросът. Да пробваме на Фатал, примерно. Също споделете долу в коментарите вие къде падате, за да мога да ви изкопирам и да падам и аз там след време. Тъй като цяло не съм запознат с всички места на тази игра, общо взето за момента. Но сега ще отидем на Фатал. Не защото ми е любимо място, а защото е най-близкото място, което... А горе-долу се надявам да няма много хора и ето го и човекът, който не исках да виждам. Смисъл, играч като цяло не бих искал да виждам. Там има още един. Сега ги виждам двама. Ми май за сега са само двама. Ето го честът. Ще кажеш, че знам къде е бил. Така, тук няма нищо. Добре. Намерихме някакво оръжие. Пак ще трябва да се махаме. Ще трябва да се махнем от тук, въпреки всичко, тъй като кръга не е насам, но за сега нещата са добре. Намерихме си хубаво снайперче. Тук нещо друго има ли? Бандажи. Това не е никак зле. Не, няма. По-добре да не го режа, защото ще ме забележат. Е, откъде бе? Толкова близо да го убием. Защо? Останало е на 14 живот. Но тя ни денсна и нямаше как да... Смисъл, защо сигурно е той, ама няма значение. Така хора, след като ви доказах, че не мога да играя в Fortnite, малкото останали до тази част на клипа, реших да направя като за финал една игра на обикновен мод на склад. Като идеята ми беше да се надявам да ми се паднат някакви добри, с които да стигнем до малко по-напред, отколкото аз стигнах, или като цяло да стигнем до някъде. Добре, да речем, че ще ходим на Tomato Town. Пак казвам, споделете вие къде отивате и къде да търся разни неща, защото както виждате, където и да отивам, ме убиват още в началото. И това е много тъжна новина. А тук, както виждам в Tomato Town, не сме сами. Има още един склад, което не е добре. Все пак нашия отбор скочи тук. Не го видя, не го видя.
Ставай бе, ставай, обърни се. Не го и там бе. Аре бе, моя бе. Помогни бе. Убих го, убих го. Да не повярва човек. Чакай, а той няма патрони. Той затова тръгна да ме напада с кирката. О, фак, фак. Вижте не колко оръжие и патрони има. Кале, тази игра свърши. И така, хора, това обзето ще бъде последната игра, която ще играем. Дано да се надяваме, че този път ще успеем поне да започнем, тъй като до сега... всеки път, като започвахме, умираме. То тапанар за какво ме стреля? И така, интересното е, че сме 87 човека, което ни поставя във възможността да не завършим последни. Спрямо факта, че трябва да има 100 човека. Но къде ще паднеме въпроса? Добре, на Lonely Lodge. Всичките от отбора ни искат Lonely Lodge. Това като цяло не е толкова зле. Защото на Lonely Lodge много хора не отиват. И може би това ще ни помогне да започнем играта. Смятам да отида до кулата. Но преди това може би да мют на тия двамата, защото... О, добре, отново имаме хора тук. Защо всеки път като отида някъде трябва да има хора? И това се случва само на клиповете. Защо? И това се случва само на клитова клип, също искам да кажа, защото обикновено аз като си играя на Lonely Lodge не отида никой. За какво трябва да идват хора? Защо трябва да ми лагва? Добре, намерих си скарач. Той е добре. Това ще толкова си приближава, ама... Най-вероятно е от ритейл. Това е нашия, нали? Оф, добре. Хи! Къде бе? Къде е оня, бе? Убих го, бе! Нокнахме ли те, бе? Не, накрая, ама някой друг стреля. Още един скар. Колко пък често виждате два скара в една игра? Бре, явно, че това няма да му трябва. Чудесно. Чакай, защо спусна скара? О, боже, това е бил моя скар! Майко, какво направих, бе? Как ще станете, бе? Тък му се зарадвах за нашия, че има скар, той е взел моя. Нещастник. Добре, остат 38 човека, но аз си изпуснах скара. Живота ми не е наред, а жълтия е навред. Чакай, чакай! Не, бе! Не ги видях, бе! Те са четирима! Мале, това се крих просто. Ох, както да е, всичко е в ръцете на жълтия, който... който общо взето и той е тръгнал да... да умира. Ами завършихме 12-ти! Това е доста добре, общо взето. Като цяло това ще бъде за днескашното видео. Не се справих много добре, поне по мое мнение, върху клипа, смисъл какво направих в самата игра. Ако ви харесва обаче, дайте един лайк, ако искате още Fortnite клипове.
Естествено, ще се опитаме и да спечелим някой матч. Някой ден. Адано. Но като цяло това ще бъде за клипа и до следващото видео.